Маден ти извади окото, Веско! Спокойно! Какво спокойно? Леле! Веско, пази си очите! Не! Веско, пази си очите, ти казвам! Патя Ма не е смешно, защото Светло Рая за малко да му извади окото е така. Сложи си ръцете на очите, Веско. Ръцете си служи на очите, Веско, Атка. Защото ще ти бръкне в окото и няма да разбереш кога ще Сложи става си, беда. ти казах ръцете в очите. На ръцете на очите си сложи, Веско. Налапа ли ми косата? Нищо ти няма.